са облепени да се движат така в страната. Ето, това е сградата на Народното събрание. Спрени са тук отпред. И сега забележете. Една полицейска кола, един мотор, втора полицейска кола, трета полицейска кола, четвърта полицейска кола, пета идва, жандармерия, заради облепяне с Борисов и Пеевски. Това ли в момента, значи за това ли се харчат парите на данъкоплатците? Вътре говорим колко човека, колко пари харчат, какъв е държавният бюджет и дефицит, и изведнъж виждаме, поне са хубаво направени, колите и ще дойдат още сега. Още една има там, да не преча на още една, значи 5 полицейски коли, 2 мотора, жандармерия, и тези 2 коли трябва да отидат в КАТ. Това е в България. Затова се ползват парите, затова се ползва държавата. Пеевски и Борисов не може по никакъв начин да правим така, че те демократичното си право да протестираме, или те по никакъв начин не може да бъде оказвано срещу тях негативно мнение, трябва да е само позитивно. Ето ги колите. Това няма да ни спре, ще измислим много други варианти. Просто на цялата държава ресурса отива за смазване на хора. Това е нещото, което трябва да знаят всички. Какво правят тези хора? Аз ме е чудно обаче полицаите какво правят. Дори те не знаят, трябва тези коли, облепени коли, да отидат до КАТ по този начин. А в същия момент, когато говорим за човек, който го пържат с електрошок, пържат го с електрошок 3 минути и после го заплашват с убийство и няма нито една полицейска кола. А в другия случай са една полицейска кола, една жандармерия, втора полицейска, трета, четвърта, пета и 2 мотора. Честито! Това е държавата на праседата. Важното е, че продължаваме да ги разкриваме. Следете новостите.